за скъсаната дига на река Чаякре Катуница алармира вчера кметът на Садово Димитър Здравков. Жителите на селото са притеснени, защото помнят 2005 година, когато нивите им са били залети от придошлата река и са унищожили цялата им продукция. Тогава бе залят и главният път Е-80. Бяхме информирани от кметовете на Ягодово и Катуница, че има частично нарушение на дигите. На три места в техните землища и ние сме дължни да вземем отношение. Дават и прогноза за месец април, краткосрочна прогноза за обилни валежи. Има и снеготопене горе по върховете. Река Чая периодично има вълна. На този етап няма опасност, но ние сме дължни да реагираме предварително, за да може да предвидим евентуално някакво наводнение, да го предотвратим. Проблемът с дигата е създаден преди 2 години от напоителни системи. Техни служители са укрепвали коритото на реката и са правили просеки, като са изсипвали там големи камъни. След като са свършили укрепителните дейности, те не са възстановили дигата на местата, откъдето са минавали камионите. Затова сега там водата няма никакво препятствие и няма какво да я спре, обясни още кметът. Затова дигата трябва спешно да се възстанови, за да не се повтори наводнението.